Представяме на вашето внимание универсален стенд за пакетиране на хайвер. Той е предназначен да работи с всички стандартни кутии с грамаж от 50 до 1800 грама. Започваме демонстрацията, като първо ще настроим машината за пакетиране на кутия от 50 грама. Слагаме еластика, строим височината. Спъваме еластика. Слагаме пълната вече с хайвер кутия. Хващаме хубаво с пръсти и просто я вадим. Това пакетира. Продължаваме сега с кутийка 125 грама. Събираме водачите. Слагаме пластика. Разпъваме до 125 грама по параметри стенда. Така. Строиваме еластика на позицията, в която трябва да бъде. Хващаме. Добре. Освобождаваме спомагателната пружина и вадиме кутията. Отново сме в изходна позиция на стенда. Сега започваме с настройка за кутия 500 грама. Регулираме височината. Полагаме съответния ластик. Разпъваме го до определената позиция. Настройваме го правилно на определеното ниво на плъзгачите. Поставяме готовата кутия внимателно. След това просто излизаме и тя е готова. Сега отново връщаме стенда в изходна позиция. Правиме му нова настройка. Този път за кутия от 1000 грама. Слагаме съответния ремък за 1000 грама. Пластик, ремък, който иска да го наричам. Спъваме на максимално положение. Говорим за най-големи кутии. Поставяме кутията от 1000 грама на стенда. Връщаме съответната настройка за 1000 грама. Наместваме ремъка и освобождаваме спомагателната пружина. Ако имаме търпение, можем да изчакаме след няколко секунди сама излиза кутията, но ние можем да й помогнем малко с ръце и тя е готова пакетирана. Връщаме отново стенда в първоначално положение, като променяме настройката за италианска кутия 1000 грама. Настроиваме по вертикала височината. Слагаме съответния еластик. Разпъваме максимално положение. Поставяме кутията. При което връщаме обтегачите на размер 1000 грама. И кутията е готова за пакетиране. Като внимателно я видим. И тя е пакетирана. Сега идва ред и на последната кутия. 1800 грама, при която настройваме стенда за най-голямата кутия. Съответно разпъваме нейния еластик. На крайно положение на стенда. Поставяме кутията 1800 грама в стенда. Връщаме положение
тегачите. При което кутията вече е готова за пакетиране. За по-голямо улеснение освобождаваме спомагателната пружина и изваждаме кутията готова пакетирана. След като зададем настройката за съответната кутия, с която ще работим, при малко повече рутина, пакетирането на една кутия не отнема повече от 5 секунди. И ето сега вече готовите кутии, които демонстрирахме преди няколко минути, как се консервират.